Така, хора, както ви казах, ще продължа. Не обръщайте внимание, това е лаптопа, слушах музика, но да спря. Сега, обещах ви, че ще ви покажа. Така, виждате ли? Това ще. Ако махнете, тук пише 2019, ако виждате. И продължете. Вижте, ще ви покажа нещо, но не сега. Защо много? Това е много бъгаво. Чакайте малко, че не трябваше сега да правя това видео, но просто реших. Нямам подарък. Добре. Опа. Малко съм сляпа. Добре, аз си взема ето този парфюм. Много е хубав, затова си го взимам. Както и телефона ще си взема. Облягам се просто на лаптопа си. Сега ще вземем и тази чанта, защото е готина. Вътре има една дреха, бях сложила. Искам да ви кажа, че ако намерите ето този куфър, веднага го вземете. Много е готин, вижте. Има гримове. Който го иска и обожава гримовете, може да го вземе. После ще направя къща. Ще ми видите. Къщата, чакайте. Така. Ще ми видите къщата. Това ще го взема после. Ще го опаковам като подарък. Ако намеря... Моля, абонирайте се. Ще правя все още такива видеа. Обещавам. Който иска, мога да ми прати снимка и да го направя така, както той иска. Телефона него ще го опаковам. Просто ме мързи да нося неща. Това също ще го взема, защото е готино. Добре. Не знам ти какво силно ще го взема. Защо не снимам? Аз снимам долу. Хора, сори. Ето, това са ни подаръците. Ще ги носим към вкъщи. Лаптопа забравих. И сега, готови или не, айде към вкъщи. Оп. Както ви обещах, ще покажа къщата ми. Ето я. Ето я, както я виждате. Някъде за... Ето я. Там долу, тук. Сега хайде към нея. Както винаги, чакаме малко. Готове. Ето това е моята стая. Има нови такива. Вижте, нали виждате? Който има оригиналната тока-бока без Happy Mode, може да го има. Натискате и вижте. Например, ще задаваме. Аз вече ще направим така. Айде бе! Така, идваме ето тук. И вие можете да направите, аз вече съм направила, както виждате, някакви дрехи. Това ще го изхвърлим. Добре. Аз ще направя. Вие искате ли? Добре, ще направя. Добре. Ще изберем. Коя да изберем от? Аз бих избрала тази. Не, тази. Няма да видим какво имаме като дълъг ръкав. Нищо не ми харесва така. Роклите. Сега не е чак толкова за рокли, ама... Добре, какво... Такава буза ще си вземем. Ако ви харесва, пишете долу в коментарите. Гащи. Ще изберем тези. Защото другите вижте колко са къси хора. Так. Затова аз взимам тези. Който е съгласен с тези, да лайкне видеото и да се абонира за канала. Така, едни обувки избираме. Тези са за мен много готини. Който иска аксесуари да си вземе, аз не искам. Може би. Има и шал, ако искате, можете да си вземате. Има и ръкавици. И ето го моя крайен резултат. И ето. Така. Да. Ето тук се създава човек, тук както ви обясних. Тук са ви дрехите. Сега ето това. Мога да ви кажа от коя влогърка го видях това. Крисия. Накрая има едно главно
на английски. Просто реших малко не я изкопирах, но понеже не зная каква мода да си направя на къщата. Тук тя всъщност беше направила стая, но аз реших да направя хора. Това е много готино, не знам. Това е бюро. Това е кухнята. Това е, както разбира се, банята. Това е много ясно. Ако не се... нещо ми се пусна тук някакси. Хора, кой познава Ева и Виктор. Хора, кой познава Линшо и Ани? Кой познава Дени, Ани, Линшо и Хриси? Който ги познава да се абонира за канала. Кой е слушал песента на Сърцето на вълка? Аз да. Който да се абонира за канала. Много само български хора. Добре, кой е съгласен да... да видим. Това съм самата. Защо влезах тук? Много съм зле. Ето ги подаръците, по-скоро дам. Сега лаптопа ще го оставим долу на това. Хора, вижте, аз съм много зле. Това е... смотан компютър. Опа! Това не трябваше да се чува. Така. Хоп, просто така. Това е много яко, аз ви го препоръчвам, ако го намерите, да го вземете. Има гримове. Който вижда, който не вижда, ще му кача на ново видео за него. Така, ето тук ще го сложим. Лаптопа ще сложим отгоре, а отдолу не се сера. Ще го сложим, то не се сера отгоре. Така, следващото ще го оставя в банята, защото е за мен. Така. Да, това са ми тефтерче с молив. Така. Пишете ми дали виждате, защото това ми е телефон. Защото аз честно не виждам камерата. Но сега я виждам. Само си виждам телефона пред мен. Това ми е парфюма, който е много готин. Хора, аз забравих да сложа кошче. Много съм зле. Сега с вас ще направим... Хора, кой е съгласен сега да сложа още аксесуари? Малко скрих тайната. Добре, това ще го изхвърля, защото ми трябва. Така, готови сме. Това сега... чакайте малко, ръката ме забля. Отиваме в банята. Както виждате, ще сложим такъв шампуан. Айде бе, защото ние сме момичета все пак. Който не е момиче, да ми пише в коментарите. Едно гребенче си сложим. Чакайте малко. Не е лесно. Хора, който е съгласен, че това дърво е красиво, да ме лайкне видеото. Хора, не искам да ви изнудвам, но... може ли да се абонират? Много искам да взема златния бутон, но като гледам докъде съм, няма да стане. Пия сок, ако се чудите какво правя. Добре. Добре, сега хайде да продължаваме. Сложим етко туалетна хартия. Не се вижда малко, ама да направим. Вече се вижда. Ето така. Мисля, че така стана много готино. Ще сложим една зелена четка и паста за зъби. И сме готови. Мия хора, чао от мен! Абонирайте се за втора част, обещавам.